Когато говорим за съхраняване на младостта, доколко може да живее съвременният човек според вас? Значи, давай на ти. Значи не според мен, аз съм един прост човек, като всички останали. Но Господ е написал точно доколко мога да живее в неговата книга. Тези, които не я знаят, ето Светото Писание. Аз не съм проповедник някакъв протестант, аз съм православен християнин. Просто това е една от основните книги на човешкото познание, в което е написано всичко. И последните години е много интересно, защото свръхбогатите, за които ние сме чували, големи магнати, особено тези, които печелят от интернет сега последните години, направиха един голям фонд за развитието на трансхуманизма, така една наука, може би, която цели да удължи живота и да направи хората безсмъртни. Но не тези хора, които сме ние нишите, ами тези висшите. Набраха около 300 милиарда преди няколко години. И с тези 300 милиарда разработват системи, за да могат да се подменят органите, да удължават младостта. Цялата тази битка за удължаване на младостта и да се превърне човека от човек в Бог, започва още от Библията, от Светото Писание. Едно време, когато Господ създава Адам и Ева, той ги прави безсмъртни. Те имат вечни души и са биват безсмъртни, но заради това, че съгрешават и не изпълняват неговите заповеди и получават намаляване на живота. Въпреки, че до Ной всички живеят около 900 до 1000 години. Но точно дали е написано колко ще живеят хората, няма да кажа аз, ами сега ще прочетеме. Само да видя къде беше, защото аз тук съм си отметил няколко отметки. Оня ден бях при един приятел в предаване и говорихме подобни теми. Ето сега, това е първата книга от Светото Писание, глава 6. И когато човеците взеха да се умножават на земята, им се родиха дъщери. Тогава синовете Божии видяха, че дъщерите човешки са хубави и взимаха от тях за жени, кой каквато се избереше. Първо, само за кратко, тези синове Божии, уважаеми красавици и уважаеми зрители, са тези ангели паднали, които излизат от отбора на Бога и те смесват себе си чрез техни методи за материализация с обикновените хора. Всичко това раздразва Бога, защото те не се покланят на Него и не следват Неговите закони наново. И той казва: и рече Господ Бог: няма моя дух да бъде вечно занемаряван от тия човеци, защото са плът, нека дните им да бъдат 120 години. Така,